Казах ти, май беше много разстроена. Твърди, че са го прибрали ченгетите. Питах по всички районни, никой не е издавал заповед за задържане. Нещо не е наред. Играят някаква игра зад гърба ми. Дано да не се окаже прав. За кое? И за това, че има картица в офиса. Почвам да си го мисля. Появява се винаги преди теб на местопрестъпление. Може. Може. Само че какъв е мотива да го направи? Не знам. Аз ако стигна до мотива, смятай, че съм извадил и картицата. Все пак мисля, че е Слав. Той изчезва преди да отидеш да го хванеш. И да накара глупавата ми дъщеря да се притеснява за него. Просто трябва да разбереш откъде е знаел, че ще отидеш да го хванеш. Ще разбера. Да, ще разбера. Трябва да го хванеш. Открий го, преди да стигне до нея, моля те. Виж, ти няма от какво се притесняваш. Значи, те са били заедно вече, така или иначе. Какво може да се случи? Най-много Слав да настрои Мая против теб. Той вече го е направил. Именно. Само, че отмъщението го е насочено в грешна посока, затова искам да го намериш. Моля те. Не искам да се връща при Мая. Нали може така малко? Да. Донесе ли обвинителния акт на Гончев? Донесъл го. Макар, че знаеш, че този документ няма абсолютно никаква работа тук. Знам. Пропуших покрай тебе. Знаеш на какво ми приличат протоколите от разпитите? Какво? На онзи филм. Кой? Как беше? Необичайните... Обичайните заподозрения. Да. Да, и аз съм в ролята на тъпото ченге, дето всички го правят на моя име. Прокуроре? Внесъл си обвинението, имаш назначен съдебен състав. Вече може ми разрешиш свиждане с Гончев, нали? Няма. Не, отказвам. Искам преди това аз свиждане с теб, тогава Гончев. И кой е осъден, аз или ти? Аз, разбира се. И те моля да ме разпиташ в спалнята оттатък. Носиш ли белезници? Не, защото ти ще ме отвлечеш и аз ще бъда заложник на страшната Таня Стоева. Ти си ми вече заложник. И стига, моля те, с това започвам да ревнувам от този Гончев. Чакай да... Няма да чакам повече.